Приказка за Мартеничката. Написаха деца от основно училище Христо Ботев, село Остров, област Враца. Прочетоха Дарина Дечева и Стефан Рапунджиев. Имало едно време една баба. Тя имала две внучета – Иван и Мария. Бабата много ги обичала и им направила две куклички от прежда – момиченце от червена и момченце от бяла. На Иванчо подарила момченцето. Той го нарекал Пижо. За Мария била куклата момиченце. Тя й дала име Пенда. Децата много се радвали на куклите си и по цял ден играели с тях. Били много благодарни на старата жена за хубавия подарък и Мария решила да отиде в близката гора, за да набере кукичета за баба си. Било вече в края на малък сечко и кукиченцата били подали нежните си главички, очаквайки с нетърпение топлото слънце. Речено, сторено. Взела Мария една кошничка, сложила Пенда вътре и се запътила към гората. Там имало много от белоснежните цветчета и Мария тичала ту в единия край на горската поляна, ту в другия. Толкова кукичета имало. Тя не усетила как напълнила кошничката и как Пенда изпаднала. Прибрала се и видяла, че любимата й кукла я няма. Започнала да плаче. Брати, като разбрал каква е работата, предложил на сестра си да отидат заедно да потърсят загубената кукла. Сложил Пижо в джобчето си и тръгнали към гората. Но малък Сечко много се разлютил, че децата така се радват на пролетните цветя. Помислил, че него не го почитат и започнал да фучи, да буйства. Повикал и по-големия си брат, голям Сечко, и така затрупали всичко със сняг, че пиле не можело да прехвръкне. Децата попаднали в снежен капан. Снежната покривка била толкова висока, че не можели да мръднат, а студът бил толкова лют, че започнали да замръзват. Заплакали и сълзите им падали като къщета лед по земята. Веднага замръзвали. Клоп! Клоп! Цоп! Носело се из цялата гора. И макар сълзичките, ледени бисерчета да били малки, пукотът от тяхното падане се носел стократно усилен и зловещ из цялото горско царство. Какво става тука? Чу се глас. Това била баба Марта, която наминала да види готови ли са нейните предвестници да известят, че идва пролетта. Децата много се зарадвали. Разказали и защо са тук и каква беда ги е сполетяла. Марта се ядосала. Това е дело на моите братя сечковци, но аз ще ги науча тях. Плеснала с ръце и разтопила снеговете, свирнала с уста и долетяло косенце. Косе, ти летиш навсякъде. Виждала ли си една кукла от червена прежда? Попитала тя. Да, видях пред къщата на Рунтавелка. Закичила я е пред вратата на хралупата си за украса. Моля те, литни до Рунтавелка и я помоли да върне кукличката на децата. А аз ще ида да уча на ум и разум моите братя. Отишла баба Марта при голям и малък Сечко и започнала да им се кара, но те били много сърдити и зафучали. Ти, сестро, си върви по пътя. Още не е дошло твоето време. А щом децата се радват на теб и пролета, а нас не ни обичат, ние ще ги накажем. И толкова силно завили, че баба Марта не могла да ги надвика. Отново студ сковал, а сняг покрил земята. Косето било донесло Пенда и Мария с обиче гушкала. Но от студа всички започнали да треперят. Иванчо скрил косето в пазвата си на топло,
но краката им не били обути в дебелите плетени бабини чорапи и започнали да замръзват. Тогава станало чудо! Пижо и Пенда сякаш десеторно се оголемили, скочили право върху премръзналите крака на децата и ги завили като червено-бяло одеалце. Не след дълго баба Марта се върнала и като ги видяла живи и здрави, се засмяла радостно. От усмивката й снегът отново се стопил. Тръгнали по пътя за дома. Ах, как се ядосали сечковците! Направили снежен човек страхил. Той не бил като обикновените снежковци, добродушковци. Бил страшен и бълвал снаряди от заледени топки. Когото уцелвали, превръщали в лед. Довеяли страхил право при децата и сестра им. Той започнал да замеря братчето и сестричето. Туп! Ударил крачето на Иванчо и то се заледило. Цап! Уцелил ръката на Мария и тя се превърнала в ледена шушулка. Прас! Ударили по челото баба Марта. Нищо не могъл да й направи. Нея зло не я хващало. Но тя така се разлютила, че грабнала една тояга и направила на пух и прах страхил. Духнала три пъти към децата и размразила заледените крачета и ръчички. Отново поели по пътя за дома. Но и сечковците не се предавали. Отишли чак при ледената кралица и й разказали всичко. Тя била тяхна приятелка и често вършили заедно лудории. Сетила се кралицата, че в нейните ледени складове има нова придобивка – прежден човек. Главата му била направена от омагьосано кълбо прежда, в което била умотана мъдростта. Тялото му било огромно кълбо от омагьосана прежда, в което било оплетено здравето. И вместо сърце му сложили омотана в прежда добротата. Ето защо нямаше мира нашата сестра. Чудеше се защо светът е оглупял. Защо лошотията се е настанила навсякъде и защо... Здрава твар не е останала, а ти си умотала мъдростта, добротата и здравето в този твой прежден човек. Възкликнали братята на Марта. Пращай го да даде урок на сестра ни. Тръгнал човекът от прежда, на където го напътили, но понеже бил огромен и тромав, драките в гората го раздърпали и разплели ръцете му. Трябвало да ги наплете, иначе пленниците му щели да се отърват от своя плен. Той знаел, че децата имат кукли от прежда. Точно това му трябвало, за да се поуправи. Затова бързал без дъх да си поеме. Когато ги намерил, изскочил ненадейно и преди да се опомня децата, грабнал от ръцете им Пижо и Пенда. Започнал да тегли нишки от тях и да оплита разплетените си ръчища. Но Иван и Мария толкова обичали своите кукли другари, че не се оплашили от чудовището, а смело се хвърлили да ги спасяват. Хванали ги за края на дрешките им и ги задърпали. Те дърпали и чудовището дърпало. Половината от червената рокля на Пенда вече била изчезнала в ръчищата на преждения човек. Когато от пазвата на Иван, като стрела, излетяло косето и го клъвнало по окото. Чудовището не усетило болка, но се стъписало от смелостта на малкото птиче и децата успели да издърпат любимците си от него. Затичали към баба Марта, а след тях се проточила разплетена червено-бяла нишка от преждата, вплетена в човека. Преждю започнал бързо да се разплита. В туловището му зейнали огромни дубки. Едно след друго от тях излетели на свобода добротата, мъдростта, здравето, литнали по своите дела, но преди това осветили разплетените нишки от двете кукли. Така оставили частица от себе си. Децата седели и не знаели какво да правят. Куклите им били пострадали, но чудовището победено. Ту се смеели, ту плачели. Ехей, вие съвсем заприличахте на мен. Казват, че докато се засмея, почвам и да плача.
казала баба Марта. После с едно движение на ръцете върнала предишния вид на Пижо и Пенда, а с още едно движение събрала в кълбо размотаната прежда от преждения човек, осветена от мъдростта, добротата и здравето. Откъснала от кълбото конец, свързала Пижо и Пенда и ги сложила в кошничката на Мария. Нека да са заедно! Това им даде сила да ви помогнат във всички беди. А от червено-бялото осветено кълбо връзвайте на всички, които срещнете по пътя. Нека са здрави, умни и добри, казала мъдрата старица. Изпратила ги до края на горския път и се сбогувала с децата. Дълго след като тя се била скрила, се чувало чуроликането на косето. То също сърдечно се сбогувало с тях. А децата изпълнили за ръката на баба Марта. Когото срещнали по пътя, закичвали с червено-бяла нишка и давали да закичват още и още, нарекли тези кончета мартенички в чест на баба Марта. Било на 1 март в България. Старите хора казват, че това кълбо нямало край и че от него до ден днешен българите си правят мартенички да са здрави, умни и добри. И още, че Пижо и Пенда на този ден се появяват винаги заедно да напомнят, че трябва и да сме задружни, за да сме непобедими. Лека нощ! Мили деца! И честита баба Марта!